И аз, понеже съм тъп и не предвидех, че преди този апдейт ще ми трябва някаква светлина, за да мога да ме виждате какво говоря. Сега просто ще пуснем бавничко на ход с лампа в локалното. Докато ви разкажа малко за какво се случи с сетката. Не е много отговорно, ама аз съм професионален глупак. Както знаете от последния епизод, 350 имаше малко проблем все още с налягането, имаше проблем и с VVT-то. Мога спокойно вече да, гордо по-точно искам вече да твърда, че тези проблеми всички са разрешени, колкото знам. И това вече е един от многото вече тест-драйвове да съм сигурен, че всичко е решено. Накратко, проблема с VVT-то беше много мистериозен. По настройка всичко беше наред, валовете бяха инсталирани правилно. Имаше много дълъг процес, в който диагностицирах проблема, в който търсих проблема по различни форуми, понеже все пак моят случай не е много стандартен. И в крайна сметка стигнах до решението на проблема, който беше съвкупност от неща. Много неща бяха се развалили, много грешки бяха дали причините да се стигне до този постоянен проблем, където ми излизаше специално за моят компютър грешка 16, където VVT-то си мисва таргета, където не отива там, където трябва единия вал, само единия, това беше основният проблем. Но го разреших. Накратко се започна с естественото, стандартното сензори, соленоиди сваляне, чистене и гледаше се настройката на компютъра и се почна после вече с по-следващите теории. Наскочила верига. Понеже който е запознат VQ-то, той реално има 3 вериги. Една, която ти е основната верига, минаваща през коляновия вал, и вече две малки вериги, които са на валове, на разпределителните валове, на смукателни и изпускателни. Ние вече почнахме да мислим, че на банка 2, което са четните цилиндри, веригата, която е за разпределителните валове, е прескочила за нещо се е случило и за това дава тази константна грешка. Сега ще включа няколко кадри, които съм записал от живите данни на колата, за да видите какъв е реалният проблем, че единия вал не се мести и се почна едно дълго търсене, умуване, разглобяване, сглобяване. В нашия Discord съм написал, имаме секция за подобни проблеми, всеки да дискутира, да разкаже, да сподели решението на проблема и в процеса, ако е намерил някакви по-странни парт номера, да може да даде съвет на останалите, който има друг проблем, да има къде да го намери. Там ще мога да прочетете абсолютно всичко, целият процес, при който съм минал, но накратко се оказа, че от една определена гарнитура и датчик, който е тръгнал да умира, се случи този проблем. То умиращ, защо казвам умиращ, е още преди да започнем Midnight Runners Garage, когато за първи път видях казетата разглобена, имах един проблем и той беше, че тя напълно на случайен принцип изгасваше и не искаше да запали. Както се работи нормално, изгасва и не иска да запали повече. Оказа се проблема, качихме на нистанска диагностика, на различни видове други автомаркет диагностики, никаква грешка не даваше. Фанах този проблем вече когато свалих логовете от компютъра и започнах фрейм по фрейм да гледам логовете, какво се случва, и тогава ми даде грешка за Home Trigger, за Home сигнал,
който беше точно разпределителни клапани, понеже тогава исках колата да е в движение, исках да се кара колата. Минахме с автомаркет алтернатива, която беше Hella, но аз трябваше да знам още, след като имах подобен проблем с датчик коляно вал преди колата да стане турбо, такива датчици не е хубаво да са автомаркет. И когато сега събрахме колата, сложихме новите разпределителни валове и направихме една адаптация на мапа, за да мога да работи колата адекватно и да се кара, докато се закачи вече на Dino и отиде за изцяло нова настройка. Самият датчик вече е почнал да умира и е давал грешен сигнал. Отделно е гарнитура, която е на капака, реално на агренажния капака на веригите, от която зависи да има достатъчно маслено налягане, за да може да се движи солиноида, и тя също е почнала да се къса, и ефекта на снежната топка. От едното, второто, третото, и после аз се чуда и се побъркам какво се случва. Но вече всички проблеми са решени. Продължаваме да караме. Скоро ще се качи един клип с нощно каране на 350-то, малко терапия, както ние си наричаме. Много благодаря на всички, че гледате нашите клипове. Не забравяйте, имаме Ko-fi, където мога да свалите wallpaper-и. Така може да се включите в нашия Discord сервер, просто да си чатите с нас. Планираме много неща вече за Discord, да има много нови секции. Просто да има за всеки по нещо и на всеки да му е забавно вътре. Поради технически затруднения, ние бавничко се движим на собствен ход в локалното.